Сега виж как се. Ето Нади първото фащане на играчка. Една луничка. Подарък от Какавер. Ето, опа! Хи! Сега го записвам. Правя му клипче на малкия кълпазан. Чакай. Чакай го записвам. Да. Хайде, опа! Виж как се удар, си личи вече си. Опа! Браво! Браво! Има си вече и клип. Браво! Айде, мама, дърпай. Дърпай. Хи, те ръчички. Оп! Интересно му е, личи си, че му е интересно. Не го прави автоматично, така просто си го дърпа вече. Арабските държави, подобно на европейските, също са разединени в позицията си спрямо ливийския конфликт. Някои, като Катар, се включват в операцията. Браво! Айде, Гугу! Да, Айде, говори на уничката, мама. Говори. Гуги! Гуги! Оп, вижте. Ето. Леко върна малко. Цък. Ето, баба го забърсва. Няма проблем, каже бабо. Всичко окей. Да.